Тук до мен днес в бекстейджа на Брикпорт е човекът, който може да накара цяла България да се смее. Гошо, на 22 от София. Димитър Кълбуров! Не. Минути преди да се качиш на нашата сцена, където те очакват почти 1000 човека на поредното ти sold out шоу. Кажи ми, как се подготвяш за образа на Гошо? Винаги отделям време да видя какво мога да подобря по самия текст. Сега днес ще чета нещо, което за последно четено преди 2 години, но аз пак съм такъв, това е четено, сега някой нали не го е чувал това. Да е такъв, знам го, спри. Дори едно изречение мога да пипна нещо някъде да си кажа, тази шега е окей, обаче знаеш какво може да стане по-добре. Имаш ли нещо специално, което правиш минутите преди да се качиш на сцената, за да влезеш изцяло в образа на Гошо? Самата музика просто, като се пусне AC/DC и той се въплатява и се появява. А сега можеш ли да ни издадеш какво можем да очакваме през 2025 година от Димитър Кълбуров? Ще видим. Надявам се, доста неща, но не обичам да говоря преди нещо да е готово и да мога да го сервирам, да кажа. Тъй, че скоро ще има много нови неща. Вие елате да се посмеем заедно. Заповядайте в Брик. Live from the port.